Беатриса! Да. Това е на баба и сега. На другата баба. Да изложим ли короната? Да. Ама как да сложим? За мен си скараш, че как да сложим тази корона, че тя не може да се държи на нищо. Няма и кривички. Айде, Чен. Мейте ли потира? Дай ги кирдем на кучета. Къде отиваш? Къде? Беатриса, само да ви смисъл. Не ме остави никога. Ако ще кересва Мариано, напък една мушунка. Те кересва, те чосова, и сържане. Та част от това. Няма да се щупи. Не, пипа, не любички. Вие ставате гостите си нормално. Беатриска! Има ли ластик? Тук ластик. Тия обикновен ластик, къде са? Ама са големи. Ще ги режем. Един ластик е като лентичките. Като сложиш така. Беатриса! Ето гледай, пилеца, айде, нати малко, айде. Нема се пукалче. Ето ти. Обикновени жилки. Лентички нямаш ли? Е, такива връзки, Анелия. Изкарай, ако искаш. Защо как направиш? Малка е косата. Е тука. И тука. И като лентички. Трябва ластик. Ето, да. Отзад ще се Да го държи. правим да най-вече. Нека, Златки е Мариана Калачарева. Мариана Калачарева, пак ще трябва да сложи нещо. Ама тук нямате ли ластички така да ги вържеме? От тук да наведем. Няма да ви ще сложи. Лели. Татък те лаво. Осем да я държите. Нещо такова и трябва. Беатриса! Беатриске! От всички роки къде облязохте? Айде! Да, карай се, айде! Даная! Беатриса! Удари ли се, пиле? Беатриса! Да, една баща е за това. Удари ли се? Даная? Удари ли се? Удари ли се? Че са Наме жилки! Емте часа ката емте те панда суа. жилка, бе. Кай, аз те... Това е цели. Не, тата да не се скъса. Искаш да ходим при баба Горка? Айде. Мене остем при баба Горка. Аката весана и да челкан. Веднага ще пътне. Кареса на щикакира соба акикарс. Два. Много е тесно това. Ке готова, ке гяка не бъквам. Беатриса! Сега ще взимам. Лела! Къде са цигарите ни между? Това е Сара. Така. А къде е баба Иго? Дигнала е да весото, защото да яде малко млеко. Малко по-тесно да не стане. По-тесно, ама... Добре. Връзка е. Айде, Мата. Чакай. Снимай я, Лора. 2%. Дай, бързо.